Знаеш ли, че хомеопатията помага не само при емоционално състояние, при физически симптоми, но има и изключително силни хомеопатични препарати, които подпомагат изчистването на организма от токсини, тежки метали, флуорид и всички тези, да кажем, вещества, които блокират твоята епифиза. Какво означава калцификация на епифизата? Когато приемаме такива храни, бързи захариди, много кофеин, постоянно сме в ума си как да го направим, защо да го направим, не чувстваме, а мислим, образуват се като едни малки кристалчета, които обхващат твоята епифиза и я заключват. Сигналите, които трябва да протичат в твоята ендокринна система, общуването, което се получава в жлезите с вътрешна секреция, се прекратява. Какво се получава, когато имаш прекалено огромно количество олово в твоето тяло? Знаеш ли? Моля те, коментирай. Или живак. Знаете едно време старите пломби, които слагаха, черните, металните. Какво се получава? Точно от тях, и ако все още имаш, аз те съветвам да отидеш да ги смениш, защото те системно пускат тежки метали, които заключват твоето трето око. Знаеш ли кои са препаратите, които аз лично като хомеопат не те съветвам да започваш програма за изчистване, без да имаш познания по хомеопатия или да се консултираш с твоя терапевт? Защото ако не си подготвен за реакциите, какво означава да направим хомеопатичен детокс? Взимаме определени препарати, да кажем примерно Плумбум металикум. Когато приемаме този препарат, неговите ключови симптоми са мъгливост, трептене, тежка токсикация. Може да е от алкохол, може да е от тежки метали и тук имаме треперене и замайване. Когато започнеш да приемаш правилно този хомеопатичен препарат, ще започне винаги наблюдаваме в хомеопатията да има или връщане на стар симптом, някаква хомеопатична реакция. Тук можеш да имаш примерно обилно изхождане. Защо? Защото организма изхвърля токсините. Можеш да имаш алергии или някакви кожни обреви. И ако ти не си запознат с това как работи хомеопатията, можеш да се изплашиш, организма се опитва да изчисти нещо, отиваш на лекар, казваш му: взе хомеопатичен препарат, гледах едно видео и получих това, лекарът ще каже: това са пълни глупости, ще ти даде най-вероятно кортикостероид или някакви кремове, с които да потиснеш това изчистване, или ще вземеш нещо, което да спре честото изхождане и така ти ще спреш организма. Следващия път, когато вземеш Плумбум металикум, той няма да ти помогне. Защо? Защото организма е изключително интелигентен и то е малко като лъжливото овчарче. Но тези от вас, които са запознати с хомеопатията, имат някакви хомеопатични познания, използвали сте и знаете какво може да направите. Плумбум металикум 30C. Взимате, да кажем, понеделник във водна доза. Водна доза означава една гранулка в половин литър вода. Трябва да е в бутилка, защото при приемане имаме съкъшен, постоянното разклащане. Пиете от понеделник до петък. Една гранулка в половин литър вода, пиете само от тази вода. Не разтваряйте по една гранула всеки ден. И започвате по една глътка. Организма пак казвам, той е толкова интелигентен, не му трябва количеството. Трябва му качеството. И точно това сме класическите хомеопати. Една доза и наблюдаваме. Даваме тази енергия, която е необходима на организма. Имате тази тежка токсикация, имате замаяност, имате треперене, не знаете мъгливост на съзнание, на зрение, не знаете къде се намирате. Това е вашия препарат. Следващия препарат, пак казвам, ако сте запознати с хомеопатията, тогава пробвайте, но не експериментирайте. Тя не е толкова безвредна, както всички казват. Това е много силна енергия, която влияе на твоята жизнена сила, на твоя защитен механизъм и той започва да работи за теб, а не срещу теб. Това са симптомите. Когато вече ние не обърнем внимание и започнем да имаме главоболия, кожни алергии, екземи, псориазиси и така нататък.
Какво се получава, когато, примерно, имаме живак в тялото? Да речем от пломба или от някакви външни фактори, нещо, което са ни инжектирали, в което съдържа тежки метали. И само да добавя, плъмометаликум чисти оловото от тялото. Докато Мерксол чисти живака в тялото. Тук работим пак с 30C потенция. Не сваляме по 30C. И ако искате да ви запиша специално видео за потенциите, моля коментирайте, защото не знам кой колко знае. Когато вземем Меркурий, което е живак, ние даваме сигнал на тялото, че то има в повече от същото, което сме приели. И започва изчистване. Може да има обилна хрема, жълто-зелена. Може да се получи обилна саливация. Може да се получи парещо или изгарящо, така да се изразя, изхождане. Може пак да се наблюдава нещо на ниво кожа. Болки в корема след храна. Защо се получава така? Организма започва, може да имате и главоболие. Когато имаме изчистване, сигналите, които получаваме, взимаме хомеопатичния препарат, той изпраща нужната енергия и нужната честота до всяка една клетка, орган, тъкан. Те приемат тази информация и започват да работят в наша полза, както казах, не срещу нас. Тогава започва изчистването. Обира се живака, той трябва да изчезне. Къде ще отиде? Няма как, много хора бъркат в хомеопатията. Взимат хомеопатичен препарат, имат някакво влошаване и казват, аз станах по-зле. Къде да отиде тази токсикация? Тя трябва да излезе от вашето тяло по някакъв начин. И организма се избира откъде. Наблюдавате, може от ушите да изтече жълта секреция. И да има, при дамите може да имате обилно вагинално течение, което да има силна миризма. Това показва, че организма се чисти от тежките метали, от вредните вещества във вашето тяло. Ако вземете препарат и нямате никаква реакция, т.е. тялото не реагира на тази енергия, която сте приели, или не е вашия препарат, или е слабата потенция. Защото много пъти ние трябва да нагодим, точно нагодим, честотата на трептение на организма с честотата на трептение на гранулката. Дали ще е 15C или 12C. В България вървят 9, 15, 30C, 200C, в Великобритания 6C, 9C, 12C, 30C, 200 1M, 10M. Това, което се получава е, че много хора приемат изключително огромно количество захари, кофеини, енергийни напитки, вредни храни, защото нямат време. И всичко това натоварва твоето тяло. Заключва твоята епифиза. И какво се получава? Токсикация на организма. Той не общува правилно. Жлеза с жлеза, клетка с клетка, тъкан с тъкан, те нямат правилния обмен на информация. И представи си, че организма е една тръба и някъде се запушва и спира целият поток. И тази тръба най-вече е твоята калцифицирана епифиза. Какво правим с хомеопатичните препарати? Разрушаваме тези малки кристалчета и започва изчистването. В хомеопатията се наблюдава, че всичко, което е в ума, в главата, в мозъчната кора, в мозъчната увивка, всичко това изтича през носа, през очите, носа, ушите, устата. Може да имаме обилна хрема, конюнктивит, изтичане или гнойна ангина. Защо? Отгоре надолу, закона на Херинг, от по-важен орган, щитовидна жлеза към трета сливица. Затова, мили родители, не премахвайте третата сливица на вашите деца. Това е, или сливиците като цяло. Това е изключително важно, за да имат те крепко здраве. Този орган е там. Знаете ли, третата сливица е аденоидната жлеза. Какво се получава? Това е защитата. Да не слизат токсикациите по-надолу. Да не слязат в белите дробове, в сърцето, в стомаха. Когато обаче имаме изчистване стомах и надолу, имаме токсикация в тънки черва, дебели черва, изчистването става през гениталиите, през ануса, ректума и така нататък. Третия препарат, който може да използвате е натмия, натриум ориатикум. Тук вече потенцията е 30C. Качваме малко по-нагоре. Защо? Защото натриум ориатикум не само изчиства флорида в тялото
и киселините, но това, което подпомага, е емоционалното състояние. Ако плъмбометаликум подобрява нервната система, натриумориатикум подобрява емоционалното състояние, депресивните състояния, проблемите с съня. На емоционално ниво, както и изчиства флорида от епифизата и от организма. И не на последно място, да кажем калиум йодатум, но тук вече сваляме потенцията. 9C, 12C, по-ниска потенция. И тук вече се взима по-начесто, понеделник и петък. Една гранулка в половин литър вода и започвате да пиете редовно. Тук калиум йодатум работи изцяло да подпомогне жлезите ви с вътрешна секреция, като епифизата, пениалната жлеза и щитовидната жлеза. Ако това видео ви хареса, дайте един палец, оставете в коментар и ако желаете, абонирайте се за канала.